Хранене за чакрите. Какво да ядем за баланс и здраве? Здравейте! Днес ще разгледаме как храните влияят на нашите чакри и благосъстояние. За коренната чакра, червените храни като домати и ягоди са идеални. Те подпомагат усещането за стабилност и сигурност. Свещената чакра се стимулира от оранжеви плодове и зеленчуци, като моркови и тикви. Това подобрява креативността и страстта. Слънчевият сплит се храни от жълти храни, като лимони и банани. Те укрепват самочувствието и волята. Зелените храни, като спанак и броколи, са за сърдечната чакра, подпомагайки любовта и съпричастността. Гърлената чакра се подкрепя от светло-сини храни, като сини сливи и грозде. Това помага за по-добра комуникация. Третото око се възползва от тъмно-сини храни, като черни боровинки. Те подобряват интуицията и въображението. И накрая, коронната чакра се храни от чиста вода и постна храна, подпомагайки духовното свързване и осъзнатост.